Алекс, влез малко навътре. Навътре влез. Алекс, навътре, навътре. Към центъра, към центъра. По-към Дани, бе. По-към Дани отиде. Така. Алекс, гърба ти внимавай сега. Алекс, има човек зад вас. Ники отваря на тъча. Браво. Идва Ники, идва. Бутай. Бутай, Ники. Дай, Ники. Давай до край, Ники. Дай. Влизай. Ники. Откой като ми да влизаш пълно вътре към вратата и тогава я вариш. Разбираш ли? Айде. Иначе супер, просто трябва да влезеш малко навътре и да я извадиш. Можеш и да я вкараш там. Аре, Ники, тръгвай, Ники. Влез навътре към Алекс, Ники. Към Алекс влез, към Алекс. Ники, влез към Алекс. Браво, Иване! Браво, Йо! Айде, Ники, спокойно, тръгвай. Ники, влез към Алекс. Отваряй към мен, Ники. Към мен отваряй. Ето тук трябва да си, Ники. Аре, бутай. Излези. Аре, Ники, айде. Ела тук, Ники, ела. Ники. Айде сега на гаричето го служа. Да го виждаш. Служа ръчките му двата края. Така, айде, чист. Ама изпревари го. Пак ти. Браво, Ники, добре. Ето, взех тя, браво. Браво, деца. Айде, Ники, по-здраво. Браво, Дани. Заминавай, Ники, заминавай. Ники, бягай пред вратаря, до вратаря. Бягай пред вратаря. Там, готово.
Влез навътре. Айде сега, взе, Ники. Браво, Ники. Пак ти взимаше. Тръгвай, Ники, заминавай, Ники. Ето тук. Сега Ето, готов се. Спокойно. Тръгвай. Браво, Але. Вили? Айде, Ники, изпревари го. Браво. Айде, Димо, бутай. Иди да тръгни по тъча, бе. Вили, влез по-напред, да ти я подаря. Влезе напред. Айде, Димо! Влез на вътре, Ники. Айде, взима че. Ти си, Ники, браво, момче. Браво, Ники. Пас напред, Димо. Ники, втора, бързо. Отваряй към мен. Обратно трябва, гърбът трябва да натъчне ята. Айде, Ники, тръгвай, Ники. Браво, Велизаре. Корнер има. Айде, Алекс! Спокойно, Але, спокойно. Браво. Ники, трябва да се обърнеш да погледнеш. Връщай сега. Браво, Алекс! Браво, Алекс! Ники. Ники, гърбът трябва тук, бе. Тръгвай, Ники, тръгвай.
Тръгвай, Ники, тръгвай! Аре, взимай, че си, Ники! Идва, Ники, чакай го. Ай, Велизаре, хайде, замъчи го. Велизаре, аре, Велик, хайде. Точно така, Ники. Затваряй, Ники, затваряй. Браво, Дани! Тръгвай, Ники, тръгвай. Айде, тръгвай. Взимай наша. Тръгвай, че потъча, бе, Ники. Айде сега. Пасна, Ники. Айде, Ники. Взимаш я. Айде сега, тръгвай. Айде сега, Ники, тръгвай. Браво, Дани. Тръгвай, Ники, тръгвай. Влез навътре. Тръгвай сега, Ники. Тръгвай, Ники, тръгвай. Айде, взимаш я. Браво, Ники. Дай на Велизар в краката.